friends! И така, аз днес ще ви науча как да бъдете тотални белези. Когато пътувате с градския транспорт, не купчете билет. Пътувайте с карта. Когато навън вали дъжд, помнете, не носете чадър. Слагайте качулка. Когато четете някоя книга, задължително пропускайте въведението и четете страниците в предпоследния ред. Понякога пропускайте някои думи. Пийте Кока-кола в чаша на Пепси. Карайте кола с 26 км в час, когато ограничението е 25. Но, ако все още нямате кола, законът на БД ще ви разрешава да си карате колелото на втора. Не си пишете домашното физическо. И последно, когато ви карат да си лягате, умолявайте за още 5 минути. Това беше моят влог как да станем белези. Съжалявам, че видеото беше изключително кратко и ако пак светлината не е добре, но да си представим, че е goodbye for now.